30 и няколко години след мрачното управление и гладната зима, останала в народното творчество след управлението на БСП, трябва да бъде припомнена. Тогава българските граждани, българските пенсионери и българските работници се редяха за стоки от първа необходимост в гладната зима на 96-97 година. Тогава българските пенсионери получаваха 3 долара пенсии, завидните в кавички. Българските работещи, българските трудещи се получаваха заплати от порядъка на 5-6 долара. Тази срамна зима и този срамен спомен от управлението на БСП трябва да бъде припомнено на младите български граждани. Говорейки за социална, здравна и политика по доходите, аз искам да спомена направено през последните 10 години и в частност последните 4 от управлението на кабинета Борисов 3. Изсветляването на икономиката и намаляването на контрабандата до нива най-ниски в Европа, до 3% на цигарите, завещани 35 от 2009 година, контрабанда на цигари в България и на други стоки, акцизни. Намаляването до такъв мащаб, най-нисък в Европа, на 3%, позволи българската хазна да влезнат средства, които да бъдат разходвани за увеличението на пенсиите на българските граждани, за социална политика, за здравна политика. Минималните работни заплати бяха плавно повишавани спрямо тенденцията на ръста на българската икономика, която произвежда от 66 милиарда лева 2009 година над два пъти повече българската производителност на труда и произвеждащо българската икономика до над 123 милиарда лева в началото на кризата от COVID. Събраните приходи в хазната многократно надвишават тези събирани през началото на управлението на първия мандат на Борисов. Именно това показва изсветляването на българската икономика, запушването на дупките, които изтичаха милиарди левове, които трябваше да бъдат отделени за български пенсии, за българските лекари, за строежа на нови отделения, училища, спортни зали. Да не говорим за постигнато строителство над 400 км магистрали за последните 10 години. Аналог в българската история, който няма. Предишните 30-40 години не са били построени толкова. Но говорейки за политиката по доходите, социалната политика, социалното помагане и средства за интеграция, по само последното правителство на Борисов е направило повече, колкото всичките правителства на БСП до сега са направили за българските граждани в затруднено положение и за българските пенсионери. Минималната работна заплата е 650 лева от тази година, като само започването на мандата беше 460. Минималната пенсия на българския пенсионер, който се е трудил цял живот, беше 150 лева, но да припомним ниския старт, който имахме, 3 долара от 96-7 година. До 300 лева, които българският пенсионер получава минимална пенсия от 2021 година. Пак благодарение на управлението на правителството на Борисов 3 и събраните средства в българската държава, българската хазна. 50 лева са последните няколко месеца в помощ на българските пенсионери, които поет ангажимент и са осигурени средства да бъдат изплащани и през всичките месеци на COVID-кризата. Малка, но огромна помощ за българските пенсионери, които от БСП многократно са оставили да се редат на опашки за хляб и да нямат с какво да се отопляват, препитават и средства за лекарства. Средствата, които и българската държава по политиката на доходите, която провежда правителството на Борисов, не може да оставим на заден план, и това на български педагогически персонал, чието доходи бяха увеличени двойно прямо началото на мандат, поет и изпълнен ангажимент от правителството на Борисов. Средствата на българските полицаи, средствата на грижащите се за нас на първа линия, не спират от началото на пандемията да бъдат изплащани. Всички лекари, всички санитари, всички медицински сестри от началото на тази година имат съответно увеличение на възнагражденията на медиците ни с 600 лева, на медицинските сестри с 360 лева и на санитарите с 120 лева. Това всичко не трябва да бъде забравено,
че е постигано благодарение на запушване на дупките в българската икономика и по-голямата производителност, новите инвестиции, които в България последните години създадоха стотици хиляди работни нови места, и то с висока добавена стойност. Затова нашата икономика произвежда много повече спрямо 10 години назад. Средната работна заплата 2009 година е малко над 600 лева, докато при началото на COVID-пандемията беше над 1240 лева. 7% безработица, която сега имаме поради COVID-кризата, е една от най-ниските в Европа. Но да си припомним края и началото на 2020 година, преди COVID-кризата, където българските производители и българската сфера на услугите не можеше да намира персонал. Безработица в България беше порядъка на 3,9%. Тези неща не трябва да бъдат забравени. Още повече, социалното подпомагане и интеграция, което на последните няколко дни се коментира, мисля, че е важно да отбележим, че наистина имаше двойно увеличение в сферата на изплащане тези средства. Това се отиват за български граждани, които сами не могат да се грижат за себе си или са затруднено положение. Държавата не ги е забравила и никога няма да ги забрави. Няма да се върнат тези мрачни времена, надявам се, никога повече в българската история, както се върнах назад при управление на Българската социалистическа партия. Българският бизнес и българските работещи бяха подпомогнати с средства над 2 милиарда лева до момента, където се търсят и се осигуряват нови средства за продължаване програмите за заетост за българските работещи, защото кризата, се надявам, с общи усилия здравната криза да отмине и българската икономика бързо да се възстанови. Но за тази цел трябва да запазим българските работещи в България и да не се връщаме в времената на масова миграция при управлението на Българската социалистическа партия, когато множество българи бягаха от България да търсят препитанието си в Европа и други и зад океана. Искам да кажа в заключение, че в България и в момента, дори в тази криза, виждаме последните седмици стриктното спазване, макар на най-либералните ограничителни мерки за граждани и за бизнес в Европа. Българската тенденция, българските болници и всеки ден все по-малко да бъдат регистрирани болните от коронавирус. Надявам се с дружни усилия тази тенденция да се запази. Навременната вакцинация и превенция са изключително важни, но след това да мислим за възстановяването на българската икономика и българските средства, които трябва да достигат до българския бизнес. Имаше преди два дни поет ангажимент от българските министри, отговорни това за социалната, министър на социалното, за социалният ни министър и министърът на икономика, че средства ще бъдат максимално бързо разплатени. Това искам да кажа на българските граждани. Благодаря ви.